Януари месец, съответно в протестите беше белязан с няколко трагедии, които искам просто да ги спомена. Значи това момче, което е тук залепено, това е Пламен Горанов, който почина на връх националния празник 3 марта. И не само той, а поне 4 или 5 или 6 души запалиха, други скочиха от Аспруховия мост. И ще ви помоля с минуто мълчание да почете паметта им, защото те изгоряха заради политическа система. На колене! Аре, голяма работа! Турция кляка не скачат, не само си не правим. И имам един апел към всички. Значи не го правете. Каквото и да става, не си отнемате живота, защото на България трябват живи хора, трябват и млади хора, трябват и хора, които да се борят. А не просто палиш фитила и остава всичко зад гърба си. Няма да стане. Значи борбата е голяма, борбата е силна. България е национална кауза, която трябва да е над всичко и над всеки. Няма парламент, няма министри, няма толкова турчина да стигате в България на първо място. Това трябва да го запомните. Не се палете, не отнемайте живота си. Ви сте нужни на България. Искам да допълня още нещо. Съгласни ли сте да се изучава турски език в българско училище? Във всички малцинства и казва един народ, една държава, една вяра. Съгласни ли сте това да се случва в България? Съгласни ли сте? Съгласни ли сте да го управлявате, защото сега това се случва? Избора на Пеевски е благодарение на ДПС, на техния начин. Благодаря ви. Националната политическа система, не на ДПС. Тук е безред. Една госпожа преди малко даде много интересна идея. Който има нещо, някаква идея как може да се променят нещата, нека да излезе да я каже или да я напише тук някъде да ги публикуваме тия неща. Има един начин да променим нещата. Не знам до каква степен ще се получи, но всичко зависи от нас. Просто когато на следващите избори му дойде времето, агитирайте абсолютно всички, които са покрай вас. Ваши деца, роднини, баби, дядовци да станат и да гласуват, а не да казват мен политиката не ме интересува и след един месец да почнат да се оплакват, че това не е наред и онова не е наред. Който не гласува няма право да се оплаква. А тук виждаме точно обратното. Точно обратното. Ами аз искам да кажа аз защо съм излязъл тук и какво предлагам ние да дебатираме малко. Аз смятам, че тази система на представителна демокрация е провален експеримент от 200 години. В целия свят в момента за това се бори и защо протестира? Защото на хората им омръзнаха. Омръзна им някаква система на парламентарен режим, който се е самонарекал демокрация, да управлява тяхните животи, а те да имат право само да го изберат на 4 години. Свободете се! Проблема не е само в една-две партии или в 3 партии или всички партии. Проблема е в цялата система и е в целия свят. И сега е време най-накрая да се осъзнаем и да разберем, че трябва да вземем нещата в наша ръце. Властта трябва да е в наша ръце, а не да я даваме на 4 години на някакви хора. Това, че ДПС, МПС, това са просто структури на държавна сигурност. Вие представите ли си? Всичко в парламента, което става е нечий проект. То не е нещо случайно станало. Някой го избрал там и той е влезъл. Всичко там е проект на държавна сигурност за контрол над масите. Да се разделяме тук и да викаме срещу турците. Какво става с турците на Таксим? И срещу тях ли трябва да викаме? И те се борят срещу това Ердоган. Това е диктатор, на всички е ясно. Никой не подкрепя Ердоган, когато каже, че трябва да нападем народа турския. Това, което искам да кажа, е, че трябва да се стремим към все повече и по-пряко участие към съвместни решения в тази държава. Защото само някакви експерти защото всяка вечер разправят колко сме били прости, колко не знаем какво искаме и колко от тяхната наука и икономика е нещо, което
е непонятно за нашия разум. Те просто използват така наречения Newspeak като новоговор, който е писан от Джордж Оруел в 1984, където използват някакви термини чуждици, където хората не ги разберат и следователно ги държат така под контрол. Всичко е много просто. Ние живеем в една система на неолиберализъм, която завладява целия свят. Не случайно образованието, здравеопазването и абсолютно всичко около нашата действителност в момента в България се разпродава. Да бъде частен интерес. Това е теорията на тези, които всички избираме в момента. Те искат частен интерес да взема решенията. Това ли искаме и ние? Целият свят се бори срещу този неолиберализъм. Дори страните, в които живеят с 5 пъти по-големи заплати и тях изхвара заради кризата стандарта. Да бягаме на Запад не е решение. 20 години на заблуждава, че не знам си какво. От нас зависи какви трябва да бъдат решенията и колко сме готови да ги вземем.